Ники, какво правиш, брат? О! О, май гад! Нямаше да бъде. Да, нищо. Yes! Go! Ай! Всичко е калки. И здравейте хора, днес ще играем на Rocket League с моя приятел Калян. Знаете го от миналите видеа. И добавка Никзи. Тук на България. Аз знам, че ли видях? Ники отивам надясно. Ето виж, Дидо, и аз съм също плакат. Да. Че мисля? Кой трябваше да бие? Калата? Той я би. Ще спомисля, че аз трябваше и... Не. Аз я мислях, човек, но съм зла. Човек 67. Тихо, бе. Не бе, толкова не се толкова. Може да го вкараш, ако... Аз не знаех, че никой не идва. Да. Трябва да си сменя буста, обаче отвратителен този. Фак! Я се разкаре, бе. Аз направо го изтрих от света. Не, бе, брат, то какви ги прави? Ники, моля ти се, бе, човек. Ох! О! Окей, то разбери. Окей, тази кола не е яка. Ники, с тази кола имаш по-малко. Как да го кажа? Да бе, сме. И си по-малък. Яка е, ама си много малък. Ами се пада. Ники, остани. Добре. Давай. Отивай. Как е кажеш мишка, който ръка? Ако бях в контрол. Не бе, говоря на Никито. Аз ще бия. Гледайте как се играе с... Окей, виж, ударих я. То тъй баба ми може, ама... Виж, имаше шанс да не ударя. Сейвнах. Гледате ли? Сори. То не беше чак толкова майко. Той другия ще да удари, да. Тъй, че... Ох, че се едино. О, не. Оно. Бро! Опа, я върнах към вратата. Чакай! Чакай. Брат, какво ли става днеска, бе? С сейфовете! Брат, аз в ушите си сам чувам. Лесно ми е, чат. Гледай сега. Да. Ти не си сейвнал, не си... Няма значение. Баш си има, ама... Това ще легнал върху тебе. Не, де... Ники, айде да не казвам тук такова нещо, че направо... Оп! Пах! Гати. Ох! Сори, аз тебе те пинча. Той мене пинджа, човека. Човека... Малко късно. Добре, виж сега, това беше моя грешка, наистина съжалявам.
Чик, аз никъде не те виждам. Без шега никъде не те виждам. Аз съм да Quiet Kids. Виж, аз се ударих сам. Добре, бе. Сега да съм ти казал нещо. Оу! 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 Ама, можеше. Ако не е оня. Опа! Коки, я виж кой го керят. Виж, не се пробвам съм токсик. Ако това смисъл. Ама, братлето, виж как клавиатура хич не му играе. Давай, Ники, отивай. Брат, аз се насирам с пикли. Той насирам с всичко. Браво. А пак направих някакъв егати сейва. Как се? Йо, добре, това е най-трудното. Нямам буст. Ники! О, маля, ако не те бях блъснал до там. Дедо, това аз го спасих. Не знам дали. Ами, и Никито го удари топката и отиваше към вратата. Тъй, че и двамата ви удари. На моя екран двамата ви удари. Добре полетях, ама... Браво! Браво! Не, че имачи. Imagine. Имачи драк. First things first, I'm fine, I've been trying. Шшш. Ще ни копирайт. Блъснаха ме отзаде, Ники, сори. Не. Гледате ли плейсмент? Сори. My bad, guys, my bad. Не трябва. Просто кемпете гол. Спасих! Той го... Чай, не знам кой го удари. Аз го сейвнах. Добре. И аз ще да го седна. Ти беше по-пред мен. Не знам, ама не ми го изписа. Може би, защото ударих топката преди. Беше много далеч. Той може би ще го дам на реплей за хората, които гледат в момента. Миналия сезон изглеждаше леко як. Миналия сезон с БМВ-то. Да, точно. Сезон, миналия да, но не и този. Покажи на хората новия апдейт, бе. Да, кой има. Ето ви. Знамената, World Cup, да, ясно. Виж, и нали знаеш, че като те димунат, можеш да си избереш от коя страна да се спомниш. Това е много важно. Не, Това е тек. не го избираш. Не, избираш го. Виж, дайте на някой да ви димуна. Чат дера, окей. Това може да го седна, ама... Това можех и аз да го сейвна, ама хич не знае. На другия край на вратата, където ще да го вземе. Не, виж, ако знаех, че ще вкарат там. Да. What the fuck, аз тръгнах на там, аз тръгнах просто на това посока. Ники, не избираш ти къде да те спалнат. Като те димунат. Не избираш. Не е вярно, избират. Брат, Димо, Добре. Не, дай на някой да те димунат. И ти дава да избереш от ляво или от дясно да се спомнеш на... Оу! Вина... Това беше много. Брат! What the hell, chat? What? That's not a script. А? О, не знам. Аз там човек си... Какво, Коки? Браво. Демонът го. Не, ти го направих нарочно, защото знаех, че вие сте. О, бе. Ние не бяхме там. Да, ние не бяхме там.
Нямаше да го направя. Найс. Найс. Е, От какъв ъгъл? Хора, вижте от какъв ъгъл. И само от мишка е хората. Да, и от мишка клавиатура. Пича по принцип играе от контролер. Играе от контролер. Братленцето куква. Братленцето куква. Ники сега коригетва Кери? Ами малко съм аз. Не, малко е. Ти си на първо място. Чакай, аз не ти разбрах въпроса. това ми е сигурно. Не, бях много засилен. Не си Ме, това е прецених да играе, засилката. И Да, слушай, малко му е. О. Искаш да ти покажа статата? Профайл. Пак е тъжки. Добре, да, защото това, как казахме 20-та игра? Чакай. Не, няма. Довършвам. Добър пас. Калкулейтор. Не знам калкулейтът. Аз съм. Ей, Спокойно, ударих я. Ай, Кала, не така бе. Ники, можеш ли? О, тебе та няма хич. център. Ами нямам буста, човек. Вече Няма. имаш пак. Виж под какъв ъгъл бях. Център. Как почва? Закачи ама. Да, Ники, разбрах вече за какво говориш. Центри. Каспичанска! Не успях, сори. Ей! Алфа. Майсторушки месец. Брат, какви са тия неща, дет хитваш, бе? Малко. Грешната. Тук им върза, бе, брат. Глей как им върза. Глей как му върза на този. Че точно така се удари. Браво. Виж, Ерил, Малко не си на правилната страна. Богу. Това е пинч. Спасявам. Ники, ти си? Или Коки? Някой? Нищо? Нищо, давай. Не успях. Някой. Браво. Тя още има. Ники, или някой, бързо. Що бе, ние води. Да не се доведе до да ни вкарат. Добре. Нищо. Бихме ги, това е важното. Винаги се гледа. Като играеш такова... Като играеш Rocket League, винаги се оглеждаш. И до тук ще приключваме с това видео. Надявам се да ви е харесало. Да сте пръснали лайк бутона и до нови срещи!